Значи ще да спя. Ако ми кажеш на предизвикателство да спим, вали махни ръката оттам. Лявата, пък и ясно. Лявата, защото там са записват, които има случай. Махни оттам. Абе, ръката си махни. Вали. Ветро, още да спи. Той ни каже, че да легне на леглото и да спи. Тя предизвикателство. Господината. Малко не стояхме да наслужим. Аз принцип. Значи говорим за това. И не накарай, че повече да приемеш. Ветрове гонят ме из нощните клани. Звукава. Не дай, може да иди. Да мога да спра звука. Да мога. Чакай. Не. Так, няма. Още малко, Кати. 5, 4, 3, 2, 1. Честно съм се. Ах, да. Аз съм да ти обчезя така. Ай, чао. Чао.